Здравейте и добре дошли в новия епизод на Let's Play Minecraft, където моят приятел Димитър ще направи една невероятна къща 5 на 5. Давай. Vamos a la playa que me estaba haciendo. Chequen, está escrito. Така при мен видеото не бъгна. Нали казах, че само на 8 секунди спирам. Аз стара вече 30. Всъщност започва да се получава много добре. В момента явно поставя тавана. Всъщност започне да изглежда като малка крепост. Много интересно, Димитре, продължавай. Може би ще трябва да поставиш малко фенери. Може би ще трябва да поставиш малко фенери. Не. Защо правиш всъщност така? Добре, продължавай. Става интересно всъщност. Много интересно. Не бъркай ми так, нямаш право на грешки. Да не би да свърши дървото. Добре. Свършило е. Имаш тайни трикове в ръкава си. Уби тази крава, моля те, заради мен. С пръчка.
Земи една пръчка, моля те. Моля те. Земи една пръчка е... Добре. Значение. Продължавай да строиш. Но служи фенери, защото зомбите ще те накълца. Не се получава. Явно не може върху огради да се слагат фенери. Продължавай ми така, се получи интересно най-вероятно. Защо слагаш толкова много дърво всъщност? Майнкрафт. Никога не ти омръзва. Виж, интересно ще стане, ако вдигнеш още една нагоре и сложиш стъклен таван. Така няма да може да се влиза горе. Добре. Продолжение следует...